Една година средно училище Черноризец Храбър работи като училище в Облака и всички процеси по управлението, а и голяма част от преподаването, преминават през Облака. Големият плюс на работата ни в това направление е, че икономисваме материали, време и много бързо нещата, които трябва да бъдат сведени до знанието на колегите, те ги получават, независимо дали са в училище или извън него. Най-важното, което успяхме да направим тук през последните години, е да установим работа в една друга реалност, за което благодаря изключително на моите различни колеги, които разбират, че технологиите могат да бъдат част от учебния процес. И тогава вече детето се чувства различно, защото то пътува, то опознава, може да бъде и част към пътя към миналото и да общува със своите връстници с учебна цел. Chromebook и Google G Suite промениха функциите ми в класната стая. В 21 век не може да считаме, че ние сме единственият източник на информация за нашите ученици. По-скоро смятам, че трябва да се превърнем в техни ментори, които да ги насочват къде да намерят информацията, как да обработват тази информация, как да я проверят и как да я приложат в практика. Бих препоръчал програмата едно към едно на своите връстници, защото това ще им помогне за бъдеща реализация. Както интерактивното обучение е много по-интересно, забавно и като цяло запомня по-голяма част от нещата, които учим. Имаме не само личен контакт, но и дистанционен контакт с който учител. Винаги, ако имаме някакви въпроси, можем да се запитаме до виртуалната класна стая. В нея си даваме домашни, тестове. Развиваме уменията си с технологията, защото всички знаем, че това е бъдещето. И също така с устройството Chromebook е много по-лесно да пишем своите домашни, да развиваме своите знания и всичко става много по-лесен начин. Почти всички стаи по предмети си имат своя класна стая, дигитална класна стая, в която се обменя информация по предмета. Новостите се тестват в екипите за ключови компетентности и обученията преминават изцяло под този знак. Имаме вече и размишления на нашите деца, имаме техните отзиви на техните родители, че това е начинът те да бъдат едни по-иновативно мислещи, което не означава, аз съм учител по литература, това не означава, че литературата или онова, което трябва да бъде чрез писаното слово, ще бъде някъде назад във времето и ние ще го загърбим. Не, чрез новите технологии, те да бъдат наистина различни и да разберат, че това е новият път, а знанието ражда победители.